Рапърът и продуцент Logic свали Kendrick Lamar от върха на класацията за албуми Billboard Top 200. Новият албум на Logic, Everybody, е продал 247 000 копия за отминалата седмица, което го изкачи директно на първото място. Кънтри певецът Крис Стейплтън имаше най-добрата седмица въобще в кариерата си по отношение на продажби. Като новият му запис, From a Room, Volume 1, реализира 218 000 продадени бройки и зае втора позиция в чарта. Албумът Damn на Lamar е трети с 134 000 продадени копия. Класацията Billboard 200 отчита продадени копия от албуми, песни и стриминг активност. В дигиталния чарт, който отчита онлайн продажбите на песни и албуми, едноличен лидер е пуерториканецът Луис Фонси с тоталния си хит Despacito. Версията, която включва участие на Джастин Бибър, най-накрая стигна върха на класацията в Съединените щати с продадени 104 000 копия. Песента, записана с латинозвездата Деди Янки и пусната през януари, вече се превърна в глобална сензация, особено в интернет.